Виждам се ужасно, извинете ме. 3 часа е. Отивам към гарата с Вики и Мишо, понеже отиваме за София. Днес ще ходим да караме. Навънка е студено. Навънка си е студено. Но ми се спи. Искаме за пиене, искаме за седне. Сега ще ме влак, защото влака ни е от 4 и отиваме там в 7:30. Забрал съм колко е добро да вземеш 3 през нощта, просто да караш навънка, наистина е уникално. Но Виктор и Мишо ги няма, ако че ще трябва да извънна. Виждам някакви патрунки, търсете, който не е много. Тази вечер съм отихте. Добро утро. 3:18. Да, 3:18. Студ, студ. Между другото, навсякъде имам патрунки, понеже от една дискотека, кой пе? Малката. Малката пе, има навсякъде патрунки и малко е скетч в момента сега тук. Бога. Тяме да си купим нещо за пиене, тяме да си фашваме влака и пътуваме, че 7:30 трябва да е там. Това не бачка, уди на другия стоп, чакай малко, успокой се. Отиваме да видим тоалетната, понеже ми каза, че е бетон. Сега ще видим какво е бетон. Майко, нищо не вижда тази камера. О, той мириш. Влез вът. Ема, я и отвори. Аз ще снимам. Отвори. А, да. Много яко, тук няма да влеза. А, тук има камера. Да, и тук няма да влеза. Отивам да си седна, да си пия мокърчето. Не готим. Я, кош? Да, е тук вътре. Идвайте, кури. Я, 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 гори. Слезахме в София, малко чакаме да загубим 3 пъти. Ма сме тука. В момента ни водна, не знам къде отивам. Ма забавно. Чух си. Хайде правете трикове вие двамата за влога. Това е набора ми. Смаш. Ето брат. Е, това е нивото на Плевен. Трипа?
О, не. Пусната ли си разби? А, О, не, дева майка му. Чакай, и 30, предполагам. 9 ли? Да, 9.30. 9.40. 9.40! Искай сега е бав път по там, ме. Нямам никакъв късмет. Буквално дойдох, се разбих парадата в бара, ама сега мислим да останем. Надали се вървим, понеже... Съвъртно шуя карма тук, и не боли, не боли. Не знам какво ще правим. Отиваме само платени. Ти си рекламирам инстаграма? Да. Те всички ме знаят. До нас Фе, до нас Аш. С 6. Просто, приятели, взехме си Добрев. Бисквитка и той си сандвич. Да. Тест. Е, смар. Идеш добра между другото. Апру. Йо, камера, аз си взех сандвич. Добре. Препоръчвам го на всички туристи в София. Чим са при французите. Антони Милкчик. Арен. Я взех някакъв сандвич. До сега бих казах малко София, не съм снимал нищо на парка, понеже снимах на Инстаграм. Какво ставих? На хапмам. Я му харесвам. Сега тям при французите, както каза нашето дете. Малко е шумно, извинявам за което. В момента е 10 часа. Аз към много ми се спи. Супер изморен съм днес. Не снимах много на платения. И на други спорта, защото снимах за клипове за видеобат, който ще изгледа по-нататък. Имаме доста яки инста клипове. Добавляхме се днес. В момента се пътуваме към Плевен. В прекрасното БДЖ. И това въжулото ни е първият път, който пътуваме. Аз Мишо и Вики БДЖ. Нито един от тях никога не е пътувал. И беше наистина много хубаво, много е чудно в БДЖ да пътуваш. Наистина е много чудно да пътуваш в БДЖ и... Не знам, някога съм хубав. Не ми е супер. Буквално сме абсолютно сами в купето. Ето, абсолютно... Никой. И това си е... Нашия куптор. Турбосинецките са от Ебания тука. Но да, мисля да подключа видеото тук. Няма се ви е харесало. Благодаря на Сашо, Иво и другите, че ни посрещаха и че ни опътваха цял ден. Благодаря на Вики и Вишо от мене. И сега ще имам към Плевен да си лягаме да спим, понеже вече е доста късно. И ще ви се още видео. Чао!